Бойко Борисов, който не е крадец. Кирчо, който не е наркоман. Асен, който не е мека китка. Христо Иванов, известен юрист, който не пие турско кафе. А това е човека, в скута, на който не седат всичките. Аз съм Иван Гешев. И заедно ще изхвърлим политическия буклук, защото така и така нямаме армия. И ние трябва да изчистим този буклук. За това гласувайте. Граждански блок с номер 17 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.